ne kavuştu. Cenazesi bugün öğleden sonra saat 3'te kaldırılacaktır. Allah rahmetini gani eylesin. İsmini tekrar veriyorum. Hülya Nazmi Macar vefat etmiştir. Cenazesi bugün saat 3'te kaldırılacaktır. Allah rahmetini gani eylesin. Amin. Смотрите. И ничего не знаем другого, освен тази рандаза слушахме по телевизията, чухме нещо. И освен това, отидах вчера за съблюдование в родители и те много-много не знаят нещо. И не знам, че тази вечер, ако са чули нещо, днеска. Готвите се за погребение обаче? Погребението ще бъде за... в 3 часа днеска. Да. И друг няма. Какво да кажа друго? Предполагам, че тук всички на селото. Цялото село днеска плаче от вчера насам. Ние даже сега вкъща остави жената и тя плаче, тя е болна. Тя беше учителка на време на... Тя била ученичка, тя го учила, много добра ученичка беше. Казва от вчера насам, де. Си плаче вкъщи. Много трудно е, не знам. Даже не е в момента така да се отпускам да се договоря по-хубаво. Трудно е. Тежко е много. Вие като духовен водач познавахте ли Филия? Нейни близки приятели? И да, родителите познавам близки, ама с нея много не си имал това. Защото тя е малка. Аз съм вече работих преди години в деревня. Сега съм тук от 3 години вече. Познавам онзи ден, тук преди 2-3 месеца отидахме до село, едно село Пиловарницко кръг. И да, за изпити там нещо, за учениците, нали? Изпълнихме тук Коран курс за учениците. И тя беше ми закарала там с колата. Да. Викам, хубава шофьорка, бре, така бях си се радвал, като видях. Хубаво момиче, хубаво кара, всичко. Ама и той сега чухме най-лошото. Да. Само да се представите имената ви. Реджеп Юсуф Кахраманов, Белоградец. Реджеп, да, Юсуф. Кахраманов. Да, Ходжа Реджеп. Добре. Ходжа сте на село. Ходжа Реджеп. Ходжа съм. Все пак, какво се говори в селото за тази трагедия, този тежък случай? Ами, всеки раз, още не знаят нищо хората, не? От сега нататък не искам. Ото не знаят. Малко по-късно и всеки различно говори. И аз не знам какво говоря творца. Много. Аз не смея да излизам. Ходих тук в центъра, разговорихме с хората. Даже хората не знаят какво да говорят сега. И някой казва, била убита, някой. И не знам сега, точно баш новата година така се случи. Пиянство. Точно не знам. Нищо не можем да кажем. Пиянство? Чували ли да искат откуп за нея? Ами аз така чух тазаран радиото, телевизията чух тазаран. Изобщо не ми минава през думата да искат пари. Или даже казаха подкуп нещо заем. Ама според мен тя не може да иска пари от назаем от хората. Не е така. Не е така, бедни хора. Къде ще бъде погребана? Погребана ще бъде тук в село. Гробщата тук зад селото, на северната страна на селото. Добре, благодаря ви.